Pause, irgendwie direkt ins Vorschule. Ich hoffe, ihr habt es genossen.
Мили родители, това беше коледното тържество на предучилището. Малки и големи изненади. И се надявам да ви е харесало. Auf die Kleider eurer Kinder. Normalerweise wissen eure Kinder, wo sie deren Kleider haben. Bitte alles mitnehmen. Много ви моля, имайте предвид, че някои от децата имат доста дрехи тук. Обикновено децата си знаят къде са им дрехи, защото на някои са тук, на други са в помещението до нас. До нови срещи и весела Коледа! Bis bald und frohe Weihnachten! Спокойно, някакви уроки.
Thank you.
Спасибо.